Здравейте хора, в днешното видео отиваме в село Водна да ви покажа първото училище в селото. Айде да ходим. Пристигнахме, сега ще влизаме. Сградата е построена през 1940 година и сега ще разгледаме. Тук има дупки в пода. Трябва да сме внимателни. Писано е доста по стените навсякъде. Първата стая. Тук има опечка. Може да видите. Някъде. Може би минала някаква вода, не знам. Така изглежда. Нека продължим към най-голямата стая. Понеже интересно може би. Стършва хора. Нека се видя. Тук са коси. Не знам, ето тук има плочки. Това не знам какво е било. Може би тавана. Не знам каква е била стаята им предвид. Тук. Нека запалим пистолетите. Има всякакви кенчета и неща. Така поне това свързва най-често с тази. Тук има вестници. Някакви вестници. Може да се видят коя година. Я да видим. Жалостно може да видим, не пише. Има някаква кутия, може би от цигари, не знам. Тук дори вече е паднала стената. Сега ще имам да ви покажа самото подземие. А тук може би има подземието, понеже хода някъде оттам назад и не знам. Не знам, има някаква бутилка, само това се вижда. Еми хора, това ще е в днешното видео. Ако искате още такива, да се абонирайте и харесате. И чао!